Здравейте, казвам се Иван Велчев и съм един от лидерите на сектор Г, институцията, която стои зад ЦСК и подкрепя ЦСК безрезервно. Какво е да си лидер на агитката на ЦСК? То за мен нещата са комплексни. Не важното е да си лидер, а важното е трибуната да върви нагоре, да правим хубави хореографии, да правим добре и да подкрепяме отбора. Носи ли позитиви лидерството, носи ли негативи и каква е отговорността всъщност да си лидер на ЦСКА? Позитиви, негативи, аз не го разделям. За мен това е начин на живот, така че за мен е чест да го правя, чест да съм един от лидерите. Помниш ли си кой беше първия матч, на който си присъствал, който гледа на живо от стадиона? Да, разбира се. Това беше 98 година. ЦСКА срещу Молде. Бихме ги 2-0. Един от най-ярките ми спомени от мачове. Какъв беше пътя от идването ти за първи път на армията до това да станеш лидер на сектор Г? Пътя е много дълъг. Много пътувания, много радостни, тъжни моменти, много емоции. ЦСКА е нещо велико. Мечта, търсен резултат или как точно се става лидер на сектор Г? Не, нещата търсен резултат не. Нещата си стават от само себе си. Помниш ли си най-силната емоция, която си изпитал с ЦСКА? Опити се да ни я опишеш. Аз много силни емоции съм изпитал в ЦСКА, но може би една от най-силните е купата, която взехме от две група. То беше просто магически момент за мен. Не само за мен, както и за цяла червена България. Наистина уникално преживяване. Най-трудният момент? Най-трудният момент може би е фалита на ЦСКА. Как се мотивират хиляди хора да пеят 90 минути, понякога и повече от 90 минути, дори когато отбора изостава в резултат и играта не върви? Трудно е, но ние затова сме армейци, трудно се пречупваме. Много събития, които разпалиха много емоции, едно обаче се очертава като диагноза за сектор Г сред футболните среди. Сектор Г просто страда от липса на конкуренция. Как се стигна до тази безапелационна и тотална доминация по трибуните и какво всъщност коства да се поддържа това изключително високо ниво? Аз мисля, че ние в последните години с много работа и много себеотдаване успяхме да надминем себе си. За момента наистина сме най-добри, правим най-добрите хореографии, пеем най-добре от всички и наистина знам, че звучи нескромно, но сме без конкуренция в България. Хореографиите ни станаха пословични. Как протича организацията на една такава мащабна хореография? Да, това е много интересен въпрос. Значи, това са много безсънни нощи на една група от 20-30 човека, които са отдадени денонощно 24/7 на ЦСКА, на каузата ЦСКА и работят за сектор Г. За нас е трудно, безсънни нощи, но удовлетворението след като опънем хореографията, след като се получи е огромно, така че не е проблем за нас. Свикнали сме. ЦСКА се върна там, където му е мястото, в Европа. С оглед на ситуацията в световен мащаб, какво ти е мнението? Как ще се отрази тя на сектор Г и ще можем ли да покажем поредната доминация, както само ние си можем на европейската сцена? Значи ЦСКА е създаден да играе в Европа. След дълга пауза, 10 годишна, се върнахме там, където ни е мястото. Единственото, може би, което не ми харесва в цялата тази ситуация, влизането в групите на Лига Европа, е, че няма да има гостувания, където да покажем мускули, да покажем силата на сектор Г и домакинствата ще бъдат пред ограничен брой публика и ще трябва да се спазват противоепидемичните мерки, за които ние трябва призовавам всички, които ще са на стадионите да ги спазват, за да може всички мачове да са без публика. Защото при първата издънка и първото неспазване на мерките, за следващите домакинства ще бъдем наказани без публика. Има ли някакъв план, по който ще се действа, за да се избегне такова нещо? Като наближи матча, ние ще почнем ще обявим какви са мерките от нашите страници, трибуна сектор Г, от официален сайт на клуба, така че ще направим всичко възможно, хората да са уведомени какви са мерките и за да могат да ги спазват. Влизането на ЦСКА в групите на Лига Европа. Колко беше важно да се направи този пробив и можеш ли да кажеш какви са ни шансовете в тази група? Армейската общност имаше нужда от този пробив. Имаше нужда от тази глътка въздух, така да я нарека. Шансовете, аз мисля, че имаме големи шансове да продължиме. Всичко ще се проличи в близко време. Мисля, че имаме много големи шансове да продължим и да оставим и след много години в евротурнирите, което ще бъде уникално преживяване за нас. Споменахме стадиона, армията е нашия храм, но за никого не е тайна, че има нужда от обновяване. Има ли някаква информация какво се случва по тая тема, защото тя е важна и вълнува цялата червена общност? Доколкото аз разбирам, ръководството и
и държавата са вече на финалната права по подписването на договора за публично-частно партньорство. Надявам се в най-кратки срокове държавата, както и нашето ръководство, да си свърши работа, за да можем и ние да построим нашия нов дом, в който да израстват нашите деца. Това е много важно и мисля, че ще промени цялата идентичност на ЦСКА като клуб. Много е важно да имаме нов стадион, защото Българска арена в сегашния му вид е почти неизползваем вече. Няма как да не попитам, само преди няколко дни човек, с който можем да кажем, че бяхте приятели, постъпи доста, да кажем, че предаде отбора. Как виждаш ти ситуацията? Какво е мнението ти по този въпрос? Неочаквано действа от негова страна за мен, но не ми е приятно по никакъв повод това, което направи. Имахме го за един от нас. В момента, може би, той ще е един от най-мразените хора на Българска арена и ще бъде сочен с пръст като предател. Споменахме предателство. Срещу ЦСКА се води война. Съдиите ни ощетяват при всяка възможност. Какво е мнението ти по този въпрос? Значи, тук Разградския футболен съюз, аз вече почвам така да го наричам, защото може би няма от най-голямата до най-малката комисийка, съдия, съдийски наблюдатели, всичко е удушено от бизнесмена Кирил Домусчиев. Всеки матч играем срещу 14 противника. Това е битка, нали, която е изключително неравна и съм сигурен, че дори Реал Мадрид и Ливърпул, като дойдат по нашите терени, нашите чернодрешковци и смешници ще намерят как да удържат главата дори на най-добрите футболисти в света и на най-големите отбори. Тук е невъзможно да се играе нормален футбол. Миналата седмица играхме в Търново, трима от нашите футболисти бяха контузени нарочно. Лицето, приближеното до Домусчиев лице, се разкара по стадионите с едни чанти с пари, отборите играят срещу нас на кръв. Не се играе така футбол, това не е правилният начин. Видяхме, като дойдоха на армията, 50 милионната селекция, с някакъв луд късмет се разминаха с 4-5 гола. Можехме да ги смачкаме. Не се прави така футбол, нека остават нещата да се решават на терена. Какво е според тебе решението на тази ситуация? Какъв е изхода от тази ситуация? Аз направо не виждам то корупция, така е. Футбол ни така е прогнил в момента. То си личи и по представянето на националния отбор. Не знам какъв е пътя. Уплашен съм такива свинщини по българските стадиони от към съдии, от към комисии, от към съдийски наблюдатели не са вършени дори през 90-те години. Нещата са изключително тежки в момента. Корупцията в футбола ни е огромна. Как би коментирал посещаемостта на мачовете в София от първа лига? В други градове се чувстваме като домакини навсякъде и в сектор Г винаги е пълен, обаче на армията не се случват нещата точно по този начин. Аз мисля, че софиянци са длъжници на ЦСКА и трябва да направим всичко възможно да имаме една хубава домакинска посещаемост, защото само тогава може да имаме претенциите за победи, трансфери, проби в Европа. Едни 5-6 хиляди на всяко домакинство, дежурни 5-6 хиляди и 3-4 хиляди е продадени абонаментни карти, за мен са задължителни за голям клуб като ЦСКА. Това е нашата битка да постигнем тези цифри. Дербитата са ясни, там хората идват на мачове, европейските мачове също, но важно е ЦСКА да бъде подкрепена на всеки един мач. Има ли нещо, което ние като фенове можем да направим повече с цел подобряване на ситуацията? Аз мисля, че единството, което ние като фенове можем да направим е да посещаваме домакинските мачове на любимия отбор по-масово, да идват повече хора на домакинствата. Всеки се съобразява с масата хора. Ако сме по 1000-1500 човека, никой няма да се съобразява с нас. Но 5-6-7 хиляди на всяко домакинство, мисля, че са бройка, с която всеки би се съобразявал. И с интернет пространството обаче ситуацията стои малко по-различно. Какво искаш да кажеш и какво смяташ за хората, които след 15-та минута започват да отписват ситуацията и започват да се търсят едни промени, смени и така нататък? Искам да ги призова да подкрепят отбора до край. Това е едно от най-важните неща. Аз се разговарям с футболистите, те чуват подмятанията от трибуните. Като дойдеш на стадиона, бъди зад отбора до край. Това е което призовавам. Насажда се едно мнение в обществото, че е опасно да се ходи на стадионите, а в сектор Г виждаме, че е пълно с жени и малки деца. Значи, първото нещо, от което е когато аз съм застъпил начело на сектор Г, беше сектор Г да стане безопасно място, да могат феновете и да водят децата си, да ги обучават, да ги учат на това как се обича ЦСКА. Така че за момента сектор Г е абсолютно безопасно място и не се вижда на всеки матч, той е пълен с деца.
Да направим нещата една идея по-лични. Наскоро стана баща за втори път, при това на син. Честито първо. Как успяваш да съвместяваш нещата с личния живот? Благодаря ти. На първо място искам да кажа, че още един от нас, още един от сектор Г се появи на бял свят. Ще бъде още един от Великата червена армия. Все пак и момче. Със сигурност ще бъде в сектор Г. Съвместяваме ги нещата. Ясно е, че нещата може би понякога на стадиона са приоритетни, но съвместяваме ги. Имаш възможност за финал да отправиш послание към феновете на ЦСКА. Значи, искам да призова всички армейски фенове да имат сили, сърце и душа, да подкрепят ЦСКА до край. В момента се намираме в безпрецедентна ситуация, в която сме в най-големия период в историята ни без титла. Мачкали сме по всички фронтове, но искам всички армейци да знаят, че ние сме на страната на правото и сме в битка срещу статуквото, срещу мафията в футбола ни. Искам да ги призова да не се огъват никога пред нищо и да подкрепят ЦСКА до край. Само ЦСКА искам да кажа. Здравей! Представи се за хората, които не те познават. Мечката. С една дума мечката. Покрай фейс преживяванията, Асен мечката. Но иначе за всички от 6 годишен съм просто мечката. Асен мечката каза от 6 години. Кой ти даде прякора и защо? Същия човек, същите две момчета по-точно, които ме и докараха на стадиона за първи път. Даже случката е доста комична, но то при мен всичко си идва от само себе си. В този живот така и прякора си дойде. Иначе всичко тръгна, че се борехме. Бях в блок с военни, 30 на деца. И се борехме, играехме постоянно навънка с топки, борби, какво ли не. И мене не можеха да ме тушират. Сваляха ме, но не можеха да ми опрат рамената до земята напълно. И първо там започнаха от време да ми подвикват. И вече окончателно историята беше в една детска градина, когато ме подгони едно куче и се качих на върха на една круша. То общо взето от нищо. В един момент сигурно всеки си е мислил, че това мечката идва от нещо много по-стръвнишко и битки и какво ли не, а то дойде от ни деца на 6 годишна възраст. Същите две момчета фактически ме докараха и на стадиона за първи път. Ти си един от най-запалените фенове на ЦСКА. Какво е ЦСКА за теб? Живот. Не знам дали съм най-запаления, но за мен се очерта като всичко в този живот. Так, баят цветен се оказа и имах доста и падения, и излитания в космоса. Много рано ми се случи всичко. От 6 годишни съм и без баща. На 6 годишни ме завелоха за първи път и на стадиона момчетата. И с толкова преживявания и катаклизми в този моя живот и дъно и какво ли не. И се сменяха хора, и майка ми почина, и приятели губих. А ЦСКА си остана завинаги. Спомняш ли си кога се зароди тази любов към ЦСКА? Да, точно тогава, когато тези две момчета, единият по случайност е брат на Желю Станков, редактора на Тема Спорт. Най-интересното е, че той сега е локомотивец. Другото момче и до ден днешен и неговия син е тук сред нас. Баща ми беше чувал само за Локомотив, може би, защото сме и в такъв квартал. И тогава го излъгаха, че ще ме водят на Локомотив на матч. Те ме заведоха всъщност на Локомотив и ЦСКА на Национален стадион Васил Левски. Това е първото ми преживяване. Подготвиха ме за него цял месец. Инструктажи, натичаш налево, надесно, направо, ако нещо. Това адреналина и всичко, което почувствах в този ден, явно и до ден днешен си седи в мене. Адреналин, емоция. Каква точно емоция ти дава ЦСКА? Не съм сигурен, че и до ден днешен съм открил точната дума. Няма дума. Това е всичко, съвкупност от всичко. Каквото си помислиш. Гняв, омраза, любов, еуфория, 90 минути лашкане във всички посоки. Няма дума. Това е над всичко. Ти реално не си част от организираните фенове на клуба, но си достатъчно разпознаваем на стадиона. Как се стигна до този момент всъщност? Аз бил съм няколко пъти близо до фракции. Няколко пъти ние сме тръгвали да организираме. Първо, аз съм си такъв и характер. Не мога да бъда воден. Това е едното. Второто, когато вече бях най-близко до дадена фракция, вече имах думата като отделна личност и даже точно това ми тежеше
като позиция. Точно това, че аз не съм от организираните. Първо имах свободата да говоря неща, които те няма да могат да си позволят в един момент. Мога и действията да ги направя. Второ, аз съм един от тях, въпреки че не съм от нито една фракция, защото съм по-близко до тях и до техния менталитет и всичко, което правиме, отколкото от останалата част, дето са фенове, неорганизираните, нали, така да ги наречем. От тази сектор по-скоро съм по-близо до организираните. Дори сега съм доста по-разпознаваем от много от фракциите, даже не го разбирам това. Навъдиха се сякаш е модерно. Има фракции с по 5 човека, което някакси не го разбирам. Ние в крайна сметка най-хубавото при нас е, че ние сме си обединени под сектор Г. Знамето просто показва от кой град си, твоята идентичност и така нататък. В крайна сметка това е най-хубавото при нас, че ние сме под един флаг обединени всичките и това е сектор Г, както и аз влизам в тази част. Бил си на адски много мачове. На кой от тях изпита най-голяма еуфория? Разкажи ни за въпросния матч. Всеки път е различно. Всеки път е различно. Мога да... Не, те ми идват десетки и стотици такива. Дори този матч с Ботев Пловдив прословут с това 3-3 и тези въртележки, това, което изпитахме, ето това е най-пресно. Аз още не мога да повярвам, че такава емоция и такова чувство може да бъде негативно. Значи и точно за това после настана и с Фейсбук и хората по телевизора, които гледат предимно, точно за това се разминаваме в усещанията. След такъв матч, дори да сме загубили, ти от този сектор не можеш да си тръгнеш разочарован и не можеш да изговориш всички тия глупости, които ги говорят хората, където гледат по телевизията. Значи аз все още не мога да повярвам, че такова усещане може да бъде негативно. Значи такова нещо изпитах за 90 минути и хората около мене, то се плачеше от радост, от мъка, то се прегръщаше, то изпадаха в делириум, то се случваха невероятни работи. Един приятел избяга във сектор, защото се почувства, че е на кръг. Върна се точно в момента, в който изравнихме, защото вече виждаше, нали, светлината и точно тогава се случи, нали, прекрасното и финала. Значи в този момент, ето ти го, един момент, който дори не сме победили, но това, което усетихме ние в този матч, в този сектор, просто беше върха на еуфорията и на емоцията. Имам такива стотици. Точно за това се връщаш и всеки път искаш и още, и още, и още, и още. Не може. Ето това нещо не може да го достигнеш на нито едно друго место. Това може да го достигнеш само тук и толкова си се потопил напълно и наистина обичаш от сърце ЦСКА и идеята, начина на живот. Има ли момент, в който ти казваш край? Никога повече. Бях до тук. Ами все по-често знам, че няма смисъл. Но, значи, да го казвам, може би като съм бил по-малък и такива през след гадни моменти, със сигурност, нали. Но да ви кажа, аз напоследък много се разочаровах и от целия футбол като цяло. Те пари, които нахлуха в тази порочност, тук политики, един стадион, мъка, помнете в какво се намираме. Това всеки здраво мислещ човек до сега го е разрешил и построил и всичко. Но тук някакви интереси, пари, игри, радваш се, вкарваш гол, всичките почват да гледат коефициента, романтиката, всичко отиде по дяволите. Просто чувствам се вече като пазител на романтиката, колкото и налудничево да звучи. Аз си искам романтичния период и заради него съм все още тук. Точно за да съм съпротивата и опозицията на това нещо, на което навлезна и с тия пари, и това как един футболист струва колко 3 държави, как си организират някакви лиги на богатите, как шампиона на България не играе там при шампионите, а там играе 6-тия от някакво първенство и да не стигаме до там. Докато мога, ще показвам и другото лице, нали, че не всичко е пари. Това тук е повече от пари. Някои хора не осъзнават, че ние струваме много повече от пари. При няколко дена показа един, да не му споменавам името, точно същото. Аз съм точно това. Опозицията на парите и на съвременния футбол, който опорочи всичко. И няма да кажа край, точно заради това. Победа с лоша игра или загуба, но с битка? Не трябва да се избира между тези работи. Победата е на първо място. Не на всяка цена, но победата е на първо място. Ние сме родени победители. Това е кармата на ЦСКА и на нас в сектор Г. Първото нещо, което направи след влизането в групите на Лига Европа? От втория гол, който ги поведохме,
близо 10 минути заеквах и ми се стичаха сълзи от очите. Просто блокирах. Не мога да си взема въздух. Това е извънземно усещане. Еуфория. Какво мислиш за всички онези, които се изказват негативно за отбора по социалните мрежи? Аз постоянно се опитвам да им го показвам какво мисля, за което даже след това съжалявам, защото всички тия неща водят до примера, който го имаме от срещния сектор, така да се каже. Някои го казват като, нали, всеки си има мнение, но това за мен не е мнение. Това дори не е критика. Ние говориме с примера. Ако не се чувстват неудобно и ако не забелязват, че след всеки матч, независимо какво се е случило, този сектор изпраща футболистите с аплодисменти. Ако не го забелязват това и не им е неудобно, нали, контраста, аз какво мога да кажа повече? Как се изписва ЦСКА? Винаги с главни букви. От какво има нужда сектор Г? Единствено от ново съоръжение. Имаме нужда от това, от ново съоръжение и да чувстваме, че този, който е треньор, шеф или каквото и да било, да чувстваме със сърцата си, че той прави най-доброто за нашия клуб. Просто това е. Имаш възможност да отправиш послание към феновете на ЦСКА, ти си на ход. Няма да усетят никъде това, което усетят тук, но трябва да са истински. Значи, ако са истински тези хора и ако имат желание да се докоснат до нас, до атмосферата, просто да дойдат, да спрат да мислят с главите си и да почнат да мислят с сърцата си. Тогава ще разберат за какво става дума. И повече няма какво да говорим.